Обзор 2018. Борба с заразата. За българските животновъди 2018 година премина под знака на борбата. Битка с институциите, битка с заразните болести по животните и борба в името на това стопаните да запазят своя поминък. Първа дойде чумата по дребно преживните животни, по овцете и козите. Институциите бяха категорични. Зараза има. Намерихме чумата. Доказахме я и при нас, и същите проби бяха изпратени и в Франция, в референтната лаборатория за Европа, и те потвърдиха нашия резултат. Така умъртвяването на животните по хуманен начин в заразените няколко села започна. Това доведе след себе си недоволство, провокации и протести. В емблема на непокорството се превърна село Шарково в Странджа. Здравейте от село Шарково. Намирам се до единствената къща в селото, където животните все още не са умъртвени. Причината – протестиращите животновъди блокираха достъпа до къщата на баба Дора, за да не могат ветеринарите да дойдат тук и да евтанизират животните. Протестиращите са на мнение, че животните не са заразени с чума и не трябва да бъдат убивани. Аз не разбирам какво означава здраво и болно животно, но тук има сред нас ветеринари, които казват, че това са здрави животни. Всички, които пътувате натам, спирате по пътища. Току-що говори с Корнелия Нинова, тя каза, който където го спрат, там да остава. Не трябва да се връщат. Всички да остават там, където ги спрат, те каза тя. Това е. Става дума наистина за организиран опит за възпрепятстване на МВР, на служби, на Българската агенция по безопасност на храните. Прилична провокация срещу националната сигурност на България. Чума нямало. В това бяха убедени протестиращите и поискаха дори президента да свика консултативен съвет по национална сигурност. Разплакаха ни майката. Тия хора. Как може? И да идва поружав да каже, да на 190 лева, ако ви убият на вас детето, ви каже, ви обезбезда, за 190 лева вие ще го приемете ли? Знаете ли как се гледа животно? Това животно не мога ти каже, боли ме, сърби ме. Ти трябва да го разбираш. Трябва да го обичаш. За да проверят как се справяме с заразата, у нас дойдоха и експерти от Европа. Няма съмнение, че в България има чума по дребните преживни животни, а мерките, които властите са предприели, са в съответствие с законодателството на Европейския съюз. Това е заключението на евроекспертите, които бяха у нас тази седмица. Ние смятаме, че мерките, които са предприети до момента, са много ефективни. Те, разбира се, са в пълно съответствие с нашите препоръки и необходимите процедури. Много е важно да има добра връзка между турските и българските институции за ветеринарен контрол. Много съм радостен, че се установи много строг граничен контрол. Искаме още веднъж да уточним, че заразяването става, когато две животни влязат в контакт. Много е важно също да се спре и нелегалното движение на животните и нелегалната продажба на месо. Въпреки това, с надежда да избавят животните си, фермерите започнаха да ги крият и извозват с колите си. Опитите на тези лица да скрият и транспортират до други населени места животни с цел да ги спасят, повишава неимоверно риска от продължаващо разпространение на болестта. И чумата се разнесе. Нейният отзвук и проблем стигна чак до парламента, където управляващи и опозиция влязоха в спор за предприетите от институциите мерки. Говорим за 30 000 животни. От тях естаназия е приложена на 4 000. Нека да не правим политика и да не спекулираме с доверието в българските институции. Хора, които тръгват да ловят риба в мътна вода, съветвам ги да изварят въреците, да приберат тъкамите и да не се опитват да го правят, защото това е опасно за всички. Успорихме всички досегашни действия на правителството като незаконни. Искаме по същество да се изясни от експерти, специалисти, лаборатории за какво точно става дума. Всяка заповед за евтаназия е придружавана с протоколите от лабораторните изследвания. Въпреки уверенията на държавата, недоволството продължи и част от протестиращите дойдоха под прозорците на властта. Дойдоха, не ме допуснаха до стопанството да вляза с полиция и жандармерия. Обиха ми ги по най-долния начин.
Ама накрая. Не мога повече да го. Кажи. Нека всички да чуят какво е отношението на това министерство. По темата не остана равнодушен и министър-председателят Бойко Борисов. Аз гледам животни и знам какво е да се случи на това ти е като дете. И разбирам хората, които страдат. И упрекам и към вас, специално към агенцията по храните, че трябва да проявите максимално човечност. Това са животинки. Да обясните, да кажете, но след това милиони, 100 000 трябва да се избият. Ако не се прекрати тази зараза. Изпуснем ли заразата да мине в други населени места, тогава ще плачат всички и компенсациите няма да бъдат в рамките на милиони, а на стотици милиони. Протестиращите не отстъпиха. В един момент напрежението ескалира. Така натискът на народа получи своето. Оставки в Министерството на земеделието, храните и горите и по-високи компенсации за евтанизираните животни. С постовете си се разделиха заместник-министърът на земеделието Цветан Димитров, директорите на дирекциите животновътство и директни плащания и съветникът на министъра Бойко Синапов. Оказа се обаче, че заразата не обедини бранша, а го раздели. Защо не попитахте тези хора, които бяха вчера при премиера, които стачкуваха, каква част от животновътния бранш представлявате? Те са една капка от една чаша вода. Не може всичките да тръгват и да искат оставки и някой веднага да се съгласява с тези оставки. Те направиха разделението на бранша. Не може да се дели бранша, значи държавата за едни майка, за други мащи. Не става така. Антидотът за справянето с чумата по овцете и козите се оказа не ваксината, а доверието в институциите. То обаче липсваше. Не може ние, отново казваме, да спасяваме държавата от тази зараза и някой да работи срещу това. Това е работа срещу националната сигурност, така ние го разбираме. Или най-малкото не е комфортно да изправят родната полиция, буквално хората, които сме част от обществото, срещу една друга част от обществото с неясни мотиви. Ето ги протоколите от лабораторията Монпелие, ама тя е същата, в която и ние изпращаме. Имаше някакво неразбиране или недостатъчна информация към госпожа Нинова, че това са различни лаборатории. Тя е най-същата. Никога не сме твърдели, че няма чума. Искахме доказателства, че е чума. Чуйте какво се случва. Днес министър обявява рано сутринта от телевизията, че в Болярово има огнище. Кмета на Болярово не знае нищо. Чул го е от телевизията. Хората в Болярово изпадат в паника, защото са го чули от телевизора. Така не се прави. Фалшиви новини, в които се казва, че Европа дава 3 милиарда на България, за да убие овцете и да на тяхно място да засели мигранти. И серия други таки. Чума няма. Тези новини се разпространяват не само от мрежата на фалшиви новини, а се разпространяват и от лидера на БСП, която една седмица твърди, че в Странджа чума няма, че тези животни трябва да бъдат избити, което поставя под риск заразата да плъзне в цялата държава. И това е провокация срещу националната сигурност. Питайте си го, Тома Биков. Глупостите му не мога да коментирам всеки ден на Тома Биков. Не след дълго коментар дойде и от Дундуков 2. Протестът, който беше постигнал, така е обявено, някакви успехи вчера, не кореспондира изобщо с техните нужди и с тяхното виждане как да възстановят поминъка си. Този протест само послужи за отслабване на напрежението, но проблемите остават и те растат. Тук става въпрос как тези хора, които загубиха своя поминък, ще го възстановят. Как тези хора ще имат стимул да останат в този регион, където това е единственото препитание? Това е пренасене на заразата. Ще бъдем строги не защото не трябва да знаете какво става там, а защото разнасяме заразата. И ако искаме да се опазиме, това е начин. Проблемите с чумата по овцете и козите стигнаха и до прокуратурата. Днес внасяме в прокуратурата, поработихме сериозно с юристи, 11 страници сигнал. Така да и аз да погава някаква козичка. Стига, има неща, с които случват се, така се действа и в Турция, и в Гърция, и в Румъния. Престанете да си играете с страховете на хората. Това е казано на науката към днешна дата. Ние сме спазили всичко, което е казано. И на мене ми е мъчно, но това така се прави. След няколко месеца борба, равносметката, заразените животни бяха умъртвени, а собствениците им получиха обезщетения.
Евтаназирани са и последните 300 в село Шарково, включително и това на Баба Дора. Това съобщи на извънреден брифинг в неделя министърът на земеделието Румен Порожанов. Днес започна изплащането на обезщетенията на стопаните, чието животни бяха евтаназирани в село Шарково. Хората ще получат най-малко по 190 лева за овца или коза, като обезщетения ще получат и стопаните с нерегистрирани животни. Бедата с чумата по дребните преживни животни не дойде сама. Малко след нея фермерите се изправиха пред друго предизвикателство – африканската чума по свинете. Засилен контрол по границата заради африканската чума по свинете. Ами много съм разтревожена, даже се разплаках. Ама какво да направим? Тия стопани, които имат прасета готови за клане, няма за какво, съжалявам много, но няма за какво да чакат Коледа. По-добре да си ги заколят и да си ги приберат във фризера. Бяхме решили да го заколим, нали, ако наистина дойде нещо, но не си струва. Не си струва, защото те са малки. Няма такива признаци в село. Да, не е сезона на прасета, но и ние ще стигнем до крайна мярка, по лято да правим Коледа. Първите данни за заразата дойдоха от Румъния. За да я спрат, институциите започнаха да изграждат ограда по сухопътната ни граница. В Румъния се увеличават огнищата на африканска чума по свинете. В момента сме се спряли на 4 редова телена ограда, точно с бодлива тел. Прасето никой път не може да мине тук, давам гаранция. Прасета няма да могат да минават тук, защото с трактора забиваме колчета, тук става много хубаво, става място. Допълнителни патрули ще обикалят по границата заради африканската чума по свинете. Това съобщи в Бяла премиерът Бойко Борисов. Ще бъдат сформирани 400 патрулни двойки от служители на горските стопанства, граничари и полицаи, които да следят обстановката по места и да не допуснат заразата да се прехвърли на територията на страната. Въпреки превантивните мерки, чумата по свинете дойде и у нас. Първи случай на африканска чума по свинете в България. Лабораторни изследвания са потвърдили, че пробите за болестта, взети от провадийското село Тутраканци, са положителни. Опасността идва от прасетата от заден двор, както го наричаме ние. Стопаните обикновено правят единичен опит да си лекуват прасетата. И ако това не се случи, както е израза в България, ги приколват. Африканската чума не е опасна за хората. Общо свинете в Тутраканци са били 30, останали са 23. Тая вечер още животните ще бъдат евтаназирани и загробени. Старанието на агенцията ще бъде да не допуснем това, което стана в Румъния. В провадийското село Тутраканци през изминалата седмица бяха евтаназирани 87 прасета. Заради опасността от разпространение на заболяването в селото не се допускат външни лица. Институциите увериха, че ще бъде извършена многократна дезинфекция в района на заразата, така че тя да се ограничи. Собствениците на регистрираните животни ще бъдат обезщетени финансово по пазарните цени. Относно заразата, според министъра на земеделието Румен Порожанов, тя е дошла в България чрез заразен фураж от Румъния. Властите посъветваха собствениците да колят животните и да консумират месото само ако е термично обработено. В края на годината отново имаше трусове в земеделският бранш. Този път на протест излязоха птицевъдите. Птицевъди протестираха пред сградата на Агенцията по храните в София. Причината за недоволството станаха мерките, които агенцията предприе за ограничаване заразата от птичи грип. В момента в България са регистрирани 22 огнища на болестта. Но проблема е, че им измисват различни болести, проблеми им правят. Не съм сигурен, че всичките заповеди, които пишем и пускаме в страната, в 100% степен се изпълняват. Най-често не се изпълняват така. И това води до разпространяването на птичия грип. Пчеларите също протестираха. Най-важно е в момента да бъде създадена работна група с включени в нея представители на пчеларите от цялата страна, която в едно с министерството и с експертите, които са вътре, да вземат най-важните решения по това
как да бъде решен най-напред въпроса с пръсканията, защото в момента най-големият проблем това са пръсканията. Изминалите 12 месеца на битка с опасните болести по животните приключиха. През годината голяма част от сектора поиска допълнителна финансова подкрепа под формата на de minimis. И в крайна сметка я получи, за да може да запази бизнеса си. И така да продължи следващата 2019 година. Обзор 2018. Борба с заразата.